Здравейте, седмокласници! Ами и днес ще разгледаме една от най-мощните творби в българската литература. Одата «Опълченците на Шипка» от Иван Вазов. Здравейте и от мен. Да, точно така. И всъщност, представете си, че този наш днешен задълбочен анализ е вашия пътеводител през историята. Историята, която Вазов разказва с думи, нали, за да я запази завинаги. Абсолютно. Защото това не е просто някакъв сух урок по литература или история. Това е разказ за един върховен героизъм. И днес ще разгледаме не само какво физически се случва на върха, а и как точно Вазов използва езика. Изразните средства, нали така? Да, конкретни тропи и фигури, с които той буквално превръща една кървава битка в национален мит. Има една уловка тук, която винаги ме е поразявала. Кулминацията, когато оръжията млъкват и битката прераства в нещо абсолютно немислимо. Но нека не избързваме. Да, нека първо да поставим основата. Добре, нека да разчепкаме това. Какво е мястото на творбата в цикъла Епопея на забравените? Значи, «Опълченците на Шипка» е последната 12-та творба в този цикъл. И тук веднага изниква въпросът, защо Вазов изобщо пише тези оди. Ами, аз съм сигурна, че много хора си мислят, че ги е написал веднага след войната. От чист възторг. Точно там е парадокса. Той ги пише, защото след освобождението хората много бързо започват да заправят героите си. Започват да стават едни такива дребнави, нали, да мислят само за пари, за постове. Да, обществото се променя рязко. И Вазов буквално се възмущава. Той вижда тази дребнавост и сякаш казва със стиховете си: «Спрете, нашето минало не е само робство. В него има величие и огромна саможертва». И тази ода е финалният акорд. Тя трябва категорично да докаже, че българите сами са извоювали свободата си, а не просто се е получили наготово. И тук жанр е много важен. Говорим за ода. А одата е тържествено стихотворение, възхвала. Тя не критикува обекта си, тя изразява преклонение пред подвига. И въпреки, че е ода, лирическият увод започва много необичайно. Започва с сблъсък на две мнения. Един своеобразен спор, който Вазов води. Точно така. Първата част на увода представя тезата на хулителите, на критиците на България, които казват, че българската история е пълна само с срамни страници. Натякват за поражението на цар Самуил при Беласица. Споменават и клането в Батак, вековното робство. Тези хулители твърдят, че ние сме просто едни жертви и свободата ни е подарена от Русия. Че не сме я заслужили. И тук идва отговорът на Вазов. Това, което той прави с езика, е просто гениално. Той използва думата «нека». Това, което е очарователно тук, е как той формално се съгласява с тях. Използва анафорично повторение. Тоест повтаря «нека» в началото на стиховете. Да. Той казва: добре, нека има срам, нека има спомени за поражение. Той трупа цялата тази историческа тежест. И тъкмо когато изглежда, че е съгласен, нанася своя контраудар с едно огромно «но». И това «но» променя всичко. Той казва: но ние имаме един връх, който измива целия този срам. И този връх е Шипка. Вазов извежда подвига на едно абсолютно световно ниво. Той прави исторически паралел и сравнява опълченците с древните спартанци при Термопилите. Нарича ги шъпа спартанци под скандата на Ксеркса. Това е символ на най-високия героизъм в световната история. Съзнателната саможертва в името на свободата. Добре, след този брилянтен увод се пренасяме в същинската част на одата, на самия връх. И тук става наистина интересно, защото Вазов използва техниката на контраста. Противопоставянето е в основата на цялото описание на битката. То показва колко е различна мотивацията на двете страни. Имаме едно чисто пространствено противопоставяне. Горе срещу долу. Горе са опълченците. И това горе не е само география. То е символ на техния висок дух, на моралната им висота. А долу са турците, в ниското. Това е символ на злото, на мрака, на първичното унищожение. И виж сега какви думи използва Вазов за двете страни. Опълченците са малко на брой, шепа спартанци, но са наречени млади дружини. Българи-орловци. Те са бесни и шумещи, което показва тяхната единна колективна сила. А врагът? Врагът е орда.
ордите на Сюлейман Аша. Те са много, но са представени като някаква хаотична, безлична маса. Вазов използва едни метафори, свързани с природата. Той сравнява българите с скали. Скали твърди, непоколебими. А нападателите са като вълни, като талази, които се разбиват в тези скали. Той казва «бури подир бури, рояк след рояк». Това възклицание направо създава чувството за липса на въздух, за едно безкрайно настъпление. Има една смазваща антитеза, на която се крепи цялата тази динамика. О, любимата ми! Идат като тигри, бягат като овци. Точно тази. Тя е съвършена. Показва как първичната хищническа ярост на тигрите се разбива в моралната твърдост на защитниците и се превръща в панически страх, в овце. Битката обаче е страшна и много дълга. За да пресъздаде тази мъчителна продължителност, Вазов ни дава времеви ориентири. 3 деня, 12 път. И аудиокартината е невероятна. Използват толкова много експресивни глаголи. Пушкат, отблъскват, екнат, ревът. Чуваме грамовното Аллах, което разпяра въздуха отдолу. И българското ура от върха. Дори пеят по време на бой, което е върховна проява на липса на страх. Да, пеенето в такъв момент е абсолютно презрение към смъртта. Вазов подчертава този стоицизъм чрез едно натрупване, един плеоназъм. Той казва, че те не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Преодоляват всякакви човешки граници. И точно тогава идва момента на върховното изпитание. Патроните свършват. Свършват патроните, но не свършва волята. Помощ ни идва. И тогава генерал Столетов изрича онези ключови думи. България цяла сега нази гледа. Това е момента на истината. Тези думи превръщат битката от военен сблъсък в битка за честта на цялата нация. Вазов показва абсолютното себеотрицание. Те са готови на всичко. За тези мъже смъртта в името на родината е вече сладка радост. Той използва метонимии и синекдохи, за да засили ефекта. Желязото срещат с железни си гърди. Гърди геройски на смърт да изложи. Плътта буквално става метал от силата на волята им. И това ни води право към кулминацията. Най-високата точка на напрежението в творбата. Оръжията напълно липсват. Ако свържим това с голямата картина, това е момента, в който всичко изглежда загубено. Вазов гениално забавя времето с една кратка пауза. И още миг ще падне заветния хълм. Затаяваме дъх и изведнъж чуваме призива «Грабайте телата». Шокът на бойното поле е пълен. Опълченците започват да хвърлят труповете на своите мъртви другари върху врага. Това е просто немислимо. Това стъписва противника. Нарушени са всички закони на логиката и войната. Езикът на Вазов тук става накъсан, задъхан, използва непълни изречения и спуска глаголите. Всяко дърво меч е всяко и камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Виж как динамиката е предадена само чрез съществителни. Това е езикът на абсолютното героично отчаяние. И тук се ражда парадоксът на безсмъртието. Живи и умрели се сливат в едно. Дори в смъртта си тези герои са силни, духът им е непобедим. Това вече не е физическа борба. Врагът е парализиран психически, защото вижда пред себе си една духовна мощ, която не може да бъде убита с куршум. Това е абсолютно духовна победа. И след целия този шок, развръзката настъпва някак много бързо. Да, битката завършва с пристигането на помощта. Радецки пристига с гръм. Но Вазов умишлено не описва самата победа в детайли. Не описва как руските войски разбиват турците. И какво означава всичко това за нас днес? Защо Вазов спира до тук? Защото целта му никога не е била да пише хроника на един военен успех. Той иска да покаже моралната победа. Точно така. Българинът е защитил достоинството си. Доказал е, че заслужава да бъде свободен. И стигаме до краткия епилог на одата, където природата поема главната роля. Балканът, планината, става вечен пазител на спомена. И днес йощ Балканът, щом буря зафаща, спомня тоз ден бурен, шуми и препраща славата му дивна. Като някой еко турва на урва и от век на век, Шипка престава да бъде просто географско понятие, просто едно място на картата. Превръща се в непреходен символ, символ на свобода, която е извоювана с кръв и чест. Докато съществува Балканът, това ще се помни. Това е функцията на литературата – да превърне историята във вечност. Скъпи ученици,
Надявам се този наш днешен разказ да ви е помогнал наистина да чуете силата на Вазовото слово, да усетите как думите, метафорите и антитезите изграждат този монументален образ на опълченците. И тук искам да вметна, искате ли да ви помогна с примерен план за теза по тази тема или да ви обясня конкретна метафора от текста, която ви затруднява? Можете да потърсите допълнителните ни материали, където разглеждаме точно това. Аз бих искал да оставя всички, които ни слушат, с една малко по-различна провокативна мисъл за финал. Това повдига един много важен въпрос. Ако Иван Вазов не беше написал тази ода, използвайки цялата този колосална мощ на езика, дали днес щяхме да помним Шипка със същия този свещен трепет? Дали изобщо щеше да е такъв мит за нас? Точно това имам предвид. До каква степен литературата не просто отразява историята, а буквално я създава в националната ни памет? Страхотен въпрос. Наистина кара човек да се замисли за силата на изкуството. Благодарим на всички слушатели за споделеното време в това пътешествие из думите и историята. Беше удоволствие. Пожелавам на всички вдъхновение в собствените разсъждения и анализи. До нови срещи, приятели! И не спирайте да четете и да търсите смисъла между редовете.